Добър вече, уважаеми зрители, започва поредното издание на програмата Футболните деца на България. Тук всяка сряда в нашето предаване показваме бъдещите звезди народния на световния футбол. Също така и хората, които помагат те да станат бъдещи звезди. Ще ги покажем малко. Те ще разкажат за много интересни неща, за самата програма Grassroots, която техният тренер, техният ръководител, техният учител ще ни разкаже много интересни неща. Добър вечер и на вас. Как се чувствате? Притеснявате ли се? Искам да сте спокойни. Сигурно като приятели ще се абстрахираме там от тази голяма камера. Искам да сте на теб, това ще говорим с теб на ти. Много години. Да, съм ги вече. Искам да те помоля да се представиш на нашите зрители, които чакат с търпение всяка среда новите ни гости. Аз мисля, че ще ми е много интересно това наше предаване. Да разкажеш малко повече за тези сутури, за тези деца и за програмата Grassroots, която за мен лично е много интересна. Здравейте, Ивайло Симеонов съм. Този път съм в качеството си на ръководител на група деца от 64-то основно училище, Цар Симеон Велики. Намиращо се в Симеоново, едно училище, което мога да кажа, че има традиции в спорта. Малко повече сега бяха в волейбол, но се надявам да изградим такива и в футбола. Това са деца от 2, 3 и 5 клас. Защо съм пропуснал 4, ще разберем малко по-късно. Всичко тръгна през 2012 година. Цялата ни връзка с столична община и с ПФС тръгна от 2012, когато нашето училище получи имейл с покана за участие в мини-европейско първенство по футбол. Знам, 2012 беше самото самото европейско. Идеята беше да се направи едно детско първенство, което където да играят деца, мини-футбол, разбира се. Деца тогава от трети клас трябваше да бъдат. Но за целта трябваше да се направи един плакат, т.е. ние подадохме заявка за участие в мини-европейското. И ни се падна държава, за която трябваше да изработи нашето училище плакат, благодарение на който след това вече тръгнаха нещата. За наша радост падна ни с Англия, не толкова сложна държава, да, сравнително лесно успяхме да измислим какво да бъде, с още 3 или 4 училища. Се състезавахме за представител на Англия и нашия плакат го изработиха децата, които са от 5-ти клас. Тук съм довел 2 от тях, останалите по една или друга причина нямаш как да дойдат. Това са Ивана и Хриси, които се съгласиха да изработят плаката, който е за Англия. За съжаление не мога да го покажа на зрителите, но стана страхотен. Те биха могли малко повече да разкажат за него. Сега ли след малко, както кажеш. И те всъщност ни пробиха пътя към мини-европейското, тъй като нашия плакат завърши на първо място от 3-4 още училище, повтарям. И те трасираха, така да кажем, пътя на момчетата, които се представиха доста добре и заслужиха ето тази купа, второ място на мини-европейско първенство, диалог между култури. Кажем на нашите зрители. А как стигнахме там, мога да разкажат Криси и Ивана. Да. Здравейте отново. Коя е Криси, коя е Ивана? Да, как така се решихте да направите този плакат, с който тръгнаха нещата и се стигна до това второ място на мини-футбол? Господина Позиционе и ни каза, че трябва да направим плакат, за да може момчетата да отидат на мини-европейското. И тогава се организирахме в първата трети класа да направим плаката. Всеки час позиционе го рисувахме. И когато стана готов, показахме я господин Симеонов. И там вече да отидахме. Това е Столична община. Столична община го харесаха. И стигнахме до мини-европейското.
пак казвам, благодаря на техните сърчи ръце и на желанието за... Разкажи ми малко как изглеждаше този плакат, така нашите зрители да придобият нещо, представа да, за това нещо. Ами, те беше за държавата Англия. Бяха направили автобус. Двуетажен автобус. Отстрани имаше футболиста на Англия и забележител между на Англия, като Биг Бен. И... Руслан Моста. И... Витала Бен. Да. Беше от системата Стирокор някои части. И имаше кристал от Англията. Нищо, аз съм го виждал плаката, много ми хареса. Искам да ви поздравя за това ваше начинание. Все пак вие сте оклинили, както се казва, момчетата да вземат тази... Като цяло, да, забравих да кажа, че цялата тази идея беше в подкрепа на, все още е в подкрепа на кандидатурата на София за Европейска столица на културата в 2019 година. Имаше и самолет. Имаше самолет, който очертава София 2019. На крилата му имаше емблемата на цялата акна. Да, и аз. На кандидатурата. На кандидатурата в 2019 година. Така че, наистина, плаката изглеждаше доста добре. Като бяхме в Столична община, там бяха изложени. Наше беше нещо, но беше един от най-хубавите, определено. Изглеждаше внушаващо, защото беше, пак казвам, релефен. И затова трябва да се обратете, че такива деца, такива таланти учат в нашето училище. В вашето училище. Не интересува ли се момичето от футбол, защото така ми според мен е по-малко нищо, не се интересува футбол, как така точно за футбол не избрах нещо друго? Не се интересува, господин Никас да направим плаката и него ни да. Вие нещо тренирате ли? С какво се занимавате? И са английски. Да. Ако разбрах. Еми Англия, английски. Английски, защото си направи плаката и пиши. Не може само плаката да направи, прави. Чета. Нека да продължа от тук, там как станаха нещата, да, ще стигнем и до тях. След като мина европейското, една от наградите за финалистите, т.е. за нас и за училище, което стана шампион, беше да извеждат националите по футбол на мачовете от квалификацията за световното до година тази година. Първият матч беше с Италия, както се спомняме добре. Тогава ние извеждахме италианците. Момчетата бяха много щастливи и родителите и всички гледаха пред телевизорите с задрен дъх как ние ще изведем италианците или българите съответно. Този път беше Италия. Надявам се, че донесохме късмет в първия мач на България, 2-2 с Италия. Малко в началото малко бяха като гръмпети, като свободни електронни децата, но после успяха да ги победим, но това беше една от наградите. Вторият мач беше с Армения, вторият домакински мач на България, където също извеждахме този път българите, получени са по най-добре, дадахме избор на шампионите да си изберат кой отбор да извеждат. Те си избраха България за първо извеждане, че за нас остана Италия, а втория решихме, че ще ги сменим. И се получи така, че извеждахме българите тогава. Нещата оттам тръгнаха с това мини европейско. Нашето училище реши да се включи в програма Grassroots, която е начално обучение по футбол на деца 2-3 клас. Идеята на програмата е децата да се заинтересуват от футбола, да ги залюбим, така да кажем, към спорта. И следващите ни жертви бяха сегашните третокласници, те тогава бяха 2-ри клас. Миналата година довел съм двама от тях, Сами и Калоян.
Те могат да се изглеждат. Не точно. Значи в началото извеждахме футболиста, след това влезахме в програмата и ни поканиха да извеждаме на благотворителния матч Support Stan. Тогава ни поканиха и също те бяха едни от участниците в извеждането на футболистите за благотворителния матч Support Stan. Може да се представите. Представете се, господин, как се казвате, на колко години сте, колко години тренирате футбол, в този отбор в момента и какво е впечатлението от извеждането на националните отбори на един такъв стадион? Аз съм Кълян Янкошов, на 10 години съм, тренирам в футболен клуб Витоша и ми беше много забавно да извеждам футболистите на благотворителния матч на Стилян Петров. Колко години си каза? На 10. А колко години се занимаваш с това? С 3 или 4. Не, аз се казвам Сами. На мен много ми харесва спорта футбол. Аз започнах да тренирам от 3 или 4 годишен. Когато извеждахме футболистите за благотворителния матч за Стилян Петров, мен ми беше много забавно, защото изведахме футболисти, които са били на световното първенство през 1994 година. Когато знаем България. Какви успехи имаше тогава. Като цяло също програмата, която бих могъл да кажа за нея, че не само момчета тренират. Идеята е масов футбол и момичета, които желаят. И мога да кажа, че в техния клас имаше и 5 момичета, които се включиха в тренировките миналата година. А тази година продължи второто издание на програма Grassroots. Пак с втори клас. Довел съм двама представители и от тях. Това са Ники и Борис, които в момента все още продължава програмата и в момента участват с мен в заниманията. Ники? Ще може да се представите и вие. Аз се казвам Никола Божилов, 8 години съм. Тренирам във футболен клуб Витоша и мен много ми интересен спорта футбол. Кой те научи към футбол? Как реши да се занимава с спорта? И от детската имахме треньор и аз реших да се запиша при него да тренирам футбол. Добре. Батко ми кара, че? Не знам. Аз се казвам Борис Михайлов. Аз тренирам в футболен екип Витоша. Много ми харесва. Кой те насочи? Как реши да се запишеш на турнир от родителите или близки, приятели или писатели? Ами по принцип Никола ми каза, че е много интересен футбол и аз решим да се запиша. Добре, още повече хора обистите чист въздух. Абсолютно. Близко ни е до Симеоново. Близко до Симеоново, приятна установка, така че всички всички неща са много, стои всички предпоставки са за едно дасно в бъдеще. Да, аз много вземам думата да довърша за програма Grassroots. В тяхната група също имам едно-две момичета, които се записаха, за което се радвам, че не само момчета тренират. И сега чакаме с нетърпение, ако може да точно общината отново да ни покани, че и те да изпитат тръпката от извеждането на футболисти. Дали бивши или настоящи, но се надяваме да ни изберат много. За момента бяхме добри, имахме добра връзка, БФС, Столична община, които ръководиха всъщност проекта, също така и УЕФА, за което им благодаря. Благодаря на тях получих лиценз за документа за треньор по масов футбол, най-низкото степало, но все пак мога да кажа, че и аз се спитах и от тази страна застанах. Като треньор и разбирам колко е трудна тази професия да се практикува. Сега вече мога да оставя си тяло си. Значи тук виждам, че макар ще на сега от футбол може да ги запалиш и това са бъдещите на женска футбол, да речем. Да има. Плакатите, защо не да станат едни плакатите на доста женски отбори. Преди всичко зависи от тях сега. Да, трябва да възродим женското първенство на България. Да, че нещо в момента малко.
Малко надолу отива. Малко надолу сме с малко отбори, сме след дълго и това. Да, преди да проведем с въпросите, ще те познава нашите зрители какво обучава футбола при децата. Всяко дете, което играе в футбол, добива по-съвършени движения. Футболните занимания го правят ловко, жизнерадостно. Укрепват полета и амбицията. Поддържат здравето и жаждата му да се изучава околният свят. Футболът не е само контакт с топката, той е контакт и между хората. А контактите между тях са най-чудесното нещо за човека. Футболът предпазва младите от порочни увлечения като наркомания, тютюнопушене и алкохолизъм. Той е профилактика против хиподинамията, обездвижният начин на живот на съвременния човек. Чета, да ви разкажете нещо повече за вашия тренер, кой е тренер, как се казва и няколко думи за него. Нашия тренер се казва Калян Георгиев. Той е бил вратар на истинския отбор на Витоша Бистрица и на ЦСКА. Няколко думи за него? Ами... Добър специалист, има какво да научите от него. Да. Всяка седмица той ни урежда по един-два мачове. Всяка неделя ние ходим на мач, а с предстоящи мачи срещу Сливнишки Герой. Да, предишния мач с кой беше? Предишния мач ни беше Академик София и ги победихме с 2-0. Вау, гордост. Добре, и ти си наред. Как се казва този тренер? На всичките ли е Калян Георгиев тренера? Да. Добре, какво е вашето мнение, че е добър тренер, аз го познавам лично, има какво да ви научи, нали? Да. Аз вам не го слушате, защото той е човек, който ми се много учи от доста, както и да е много голям приятел, него също. По-малко. С кой крак ритите, на каква позиция играете? Аз играя с десен крак и съм на позицията халф. Аз играя с десен крак и аз съм на позиция халф. Аз играя с десен крак и съм на позиция десен защита. Аз играя с десния крак и съм халф. А тази конкуренция, кой печели в конкуренцията между тримата? Кои са титуляри? Най-често играем аз и Калян. Мога и да дадем който играем в различно първенство. Лати бяха в Бейби. А играят ли и при вас? Не, само Ники трябва. А Ники се го взели сам. Знаете ли какво означава ферплея? Думата ферплея, знаете ли какво означава? Да. Честна игра. Честна игра. Вие сте гладен? Честна игра ли означава ферплея? Добре. Английски ти ли ни превела? От английски да ги превеш. Ще ви помоля с няколко думи. В нашото предаване ние постоянно апелираме на всички гости да има ферплея игра, защото за нас това е най-важното нещо, особено в детско-юношеския футбол. Защото там наистина всичко трябва да е чисто, коректно, нормално. Това ще говоря с няколко думи да апелирате нашите зрители, като именно това се много по-фосира. Да кажеш с няколко думи и как така възприемаш след това? Ами аз го възприем, когато играем честно, така ще ни е по-забавно и ще ни е по-интересно. И когато започваме матч, капитана винаги казва с чест на една добра игра и едно добро съдийство, физкултура. Добре, това говори много за фактора, това наистина е. Да се спазва. Не случайно преди всяко изреждане, преди всяко започне на футболната среща, се казва това нещо. Като играме с ферплей, не може да се контузваме, ако играме без ферплей, ще контузваме и не може да играме. Много си го казва направо. Ами като играме с ферплей, никой не може да получи червен картон или жълто, например, фаул. И такива неща никой не може да се контузи и така. Когато играме с ферплей, никой не се сърди, защото който не играе с ферплей, контузва някой и той не може да играе. Думичите, да кажете малко по-нещо от футбол, може да кажете нещо за ферплей? Сте съгласни така с момичетата? Добре. Знаете ли кое е нещото, обръщам се към всичките, което върви ръка за ръка заедно с спорта, не говорим за футбол, но заедно с спорта, кое е това нещо? Сещате ли се? Няма да имаме сега. Честима тренирка. Скуша, обръщам се пети клас. Знаете ли? Не, вие знаете ли?
Не мога да се сетя. Вие го знаете, но не мога да се сетя. Това нещо е училище. Да. Да. Малко мога да ви знаме. Обаче наистина, спорта и ученето трябва да върви ръка за ръка. И не е случайно учени от Мичиганския университет са казали, че спортистите са по-добри ученици. Този университет. Разбрахме вече всичките в училище учите. Кажете, ще ви помня да кажете как сте този любим предмет, класния ръководител и как се с оценките. Защото това е много важно нещо. Да, дамите. Да, дамите. Криси? Моят любим предмет е география. Той се води от нашата класна ръководителка, госпожа Чулакова. Как се отиха на случай? В географията ми харесва това, че изучаваш света и научаваш нови неща. Как се отихате? Ами добре, не съм видял. Какво начало? Добре. Добре, гордо, аз малко вече подава съм да съм на училищно време и се струва четвърта. Четвърта, да. Добре. 6-6. Да. Добре. Тук малко да ви кажа как има така ваши връзници, бяха гости тук преди известно време. И ги питам как са с оценките, те ми казват, ние имаме единици и двойки. Мен много ми зарадва това нещо, така подскочих и това как единици и двойки. Те ми казват много спокойно, сега ще има шестица. Така почнах да е много учудено. Но те ми казват спокойно ли, господине, да знаете, че ние че има померската система. Ако имаш единица и шестица, ако имаш двойка петица и обратно, ако имаш шестица и единица, нали? Някаква такава система уча, така че аз не знам, че ти имаш шестици по българската система, нали? Да. Добре. Аз съм правил директор, рисувам и гитара. Защо за това? Рисуването ти харесва, защото там рисувам. Аз много обичам да рисувам. Какво ти го хареса на много? Не, преди всичко. Да. Добре. Ще направиш ли по един портрет? Тук на всички. Добре. И как ще са с оценките ти? Ето. Какви ще си, добре. Любимият ми предмет е физкултура. Там любим защото спортуваме на пишем по цял ден. Много право съм, какво ще пишем по цял ден? Имам най-много шестици, петици и две или три четвърки. В физкултура колко имаш? Шестици. Три и половина. Добре. Да покърва съм. До мен любимият ми час е компютър, защото там играме на компютрите, правим си папки, може да си влизаме с скайпа и така. Ти на терена си ти като компютър си, пасове на бърка пас, нали? Няма да бъркаш. Няма да бъркаш, това да бъркаш. Те играят, които бъркат. И още има много какво да научите. Как си се съвсем така? Добре. Добре, ще така го казва добре. Така малко нещо... Как си се съвсем така? Няма да си тук агент. Така че агентът ще каже. Няма ли дава, тук всички имате шестици. Моят любим предмет е физкултура, защото спортуваме. С оценките ти си само отличник, нали? Отгоре, долу само шестици. Добре, добре. Моят любим предмет е физическо възпитание. Любим ми е, защото там спортуваме и учителят ни учи да играем волейбол. Само ще си. Да. Какво обичате да правите в свободното си време? Какво хоби имате? Аз по принцип излизам с приятели или си пиша домашно. Добре, добре. Аз съм така и понякога седя на компютъра. Аз моят хоби е почти винаги играм на дуспи на двора с брат ми и или игра на компютър. Аз понякога си играя с един мой приятел на футбол
Ако се събрам повече хора, не? Ако няма нещо друго. И по принцип пише домашни, игра на компютъра, на телефона. Разнообразни неща. Да. Аз си игра на дъската с брат ми, игра на мач и на компютъра. И ти на компютъра аз? Да. Аз играя най-често на таблета и към обяд излизаме в училището и там с Кавя и Ники играем на лапо. На една футболна игра. Всеки лапо ще казва, нали? Да. А в момента има да се провеждат и състезания, но да, често ще се провеждат. Провеждат се вече. Лапо за гол. Лапо за гол, да. И там участваш. И там участваш. И се навсякъде. И с колега съм ти. И там са тя, така ли? Колега съм ти. Аз съм ти дал тази шпичка? Да. Да, да. Значи не си официално съдя. Имам и екип на българската. Без си официално, да. Добре, сега ще поговорим с теб за една така тема, която лично мен много ме тормози във времето. Говорим за болните амбиции на част от родителите, не го казвам на всички, аз не знам, че всички присъстващи се правят изключение. Защото годините, които бях и съдя, и сега, като се занимаваме с предавания, сме присъствали на какви ли не грозни сцени, на какви ли не неща от страна на родителите, за съсуване, подвиквания, заплахи към противниковите деца, към другите родители, към съдиите. И сега аз мисля, че това е някаква до моите амбиции, защото всеки ви показва, вижда в своето дете бъдеще Роналдо, Меси, Роналдиньо, така да ги избира всички промени. Ти на какво ни е? За съжаление, на мачо, който съм ходил, било то преди години, скоро съм ходил в Люлин на терена, има го този момент. И оттам може би тръгват и скандалите на терена. Детето, т.е. съм осъдил отново акциите от неговия родител. Имам предвид, че да, определено това твое дете трябва да е най-доброто, но не бива толкова да се нахъсва и да се казва ти си дай добре, не може други да по-добър и да трябва просто да се отнасяме с разбиране към останалите деца. Да играем, да, т.е. да ги гледаме като бъдещите футболисти, не само твоето дете ще е бъдещо, защото само ако то стане, ще е лош за българския футбол. Т.е. всички са едни бъдещи футболисти, било то по-добри, по-лоши и не бива да се подрязваме крилета на тези деца, които тръгват, прохождат в този спорт с подвиквания, слабак, не можеш нищо да правиш, така нататък. Пак стигаме до... Това са най-меките думи, които аз съм отключил. Най-меките думи, трябва на думи, които ми знаме. Зафир сме. Да, зафир сме и не ми удобно. Така че... Наистина трябва малко да подхождаме с разбиране, с подкрепа и към другите деца, не само към нашите. Какво като загубим три точки или две точки? Нали? Не това е най-важното. Най-важното е да развиваме децата в спорта и да българския футбол да върви в една посока, в която се стремим всички и се надяваме да върви. Така, да и също така има голяма част към треньорите. Треньорите, към съдиите. Ти като съдя знаеш. Аз като съдя да. Към треньорите лошото е, че все още на места. Надявам се, че се изчистват тези неща, но хора, които дадат нещо под маста, детето им влиза в игра по-често, отколкото... Да, така е. Доста места ги съм чувал, че има тези неща. Ние не може да обвиняваме този и този, защото нямаме доказателства, но нали, то се знае, че на някои места е така. Знае се също така, че за пустите комисионни, които играят на 60% не оказани чужденци в България, за тези пусти комисионни, за тези пари, нашите деца, като стигнат до една определена възраст, спират за тяхното развитие, няма къде да играят, защото той решил, че трябва да дойде човека хикс от тези пари, си да прибере някаква сериозна сума. Аз постоянно казвам, правилно не се предъснявам. Да, наистина няма доказателство, но всеки знае, че е така и всеки се научи.
трябва да разберем, че като мълчим и нищо не правим, просто задълбаваме нещата. Сега надявам се, че се светнаха ни отбор и почнаха да провокават и юноши, което наистина е към дано повече отбори да правят. Да разчитат на своите кадри, отколкото на човека. Сега, кой ви е любимият отбор в България, в чужбина, любим футболист? В България моя любим отбор е ЦСКА, но аз играя във Витоша Бистрица. В Англия любимия ми отбор е Челси и там има много добри футболисти, които много ги харесвам като играчи. В Испания любимия ми е Барселона. От всички любимия ми футболист е Меси. На мен любимия ми български отбор е Левски, в английските ми е Челси и любимия ми играч там е Еден Азар, а в Германия ми е Байер Мюнхен и там ми е Филип Лам, любимия футболист. А в испанското е Реал Мадрид. В българския на мен ми е ЦСКА. В чужбина Челси. Челси е любим футболист? Може ли да бъде? Нямаше любим футболист. Да. Сега трябва всички ще продължават на тега, със сигурен. Любимия ми български отбор е Левски. Там любимия ми футболист е Валери Божинов. Другият ми е Витоша. Там любимия ми е Четин Судола. В чужбина, в Франция ми е ПСЖ. Там много обичам Ибрахимович, тя го Судола. От Англия, в Челси, там много обичам Еден Азар и много харесвам как Челси правят контрите с атаки. Много хубави и точни голяма. Вижте, вие имате ли любим отбор? Не. Само в България Левски. Само в България Левски. Ето и от България. След време, като почне да играят вашите учетата от твоето училище, ще стане си по-приятел за сигурно. Да, защото аз съм сигурен, че те време ще играят много голям футбол първо в България, после в чужбина. Аз може и да не мога да се пълня футбол, аз съм го казал. Добре, ще ми питам сега няколко, като сте футболисти, трябва да знаете няколко от правилата на играта. Искам да ми отговорите от тъч или от таут има ли засада според вас? Не. Внимайте, говорите с лицензиран съдия. Внимайте, какво ще отговорите. Искам да ви предвидя, да, няма засада, нито от аут, нито от тъч. Това нещо не го знам, искам да ви кажа много футболистите, които играят в Агропол. Аз ви го казвам на 100%. Си търсят за сайта. И си търсят за сайта. Аз лично съм свирил мачове в Агропа и съм присъствал на мачове, в които футболисти от Агропа искат да им се дига засада, при положение, че топът е изпълнена от аут или от тъч. Това ти се чудеш, но действително е така. И аз се радвам, че още от малки вие гледате това нещо. Колите задължителни са? Да. Задължителни са. Запомнете, винаги слагайте коли, защото тези коли може да ви предпазват от сериозни травми. Да, да знаете, че по някакъв път може да не са ви удобни, да сте свикнали с тях, но ако искате да ставате професионалисти, трябва да свикнете. И така спомням коли, Виж, футболист, който ми казваше, да знаеш, колите ми бяха много неудобни и аз много исках да обаче бях задължен и бях принуден вечер, като си легна да се стоя на колите и спа с тях. Като се разхождам из нас, паля съм с колите. Така че искам да не ви знаме това нещо. Да. Малко ще направим сега. Ето тук, тук му отговорим. Да. Я имам проект сега на... Искам да отговорим сега на един въпрос за малко такъв на провокативен. Гол с ръка има ли? Не. Не е долбен гол с ръка, казвам. Не е долбен гол с ръка. Сме на мързо на гола. Искам да те поздравя. От години и половина ти си първият
те правят голяма, независимо от първи човек, който ме повече, има дори и той, не се замисля. Искам да ти благодаря, когато не си хвана да се отказва. Тази си хвана топката, поне на къде си хвана да хвана. Това е редовен гол. А ако не си считам за гол, всеки ни който дам ратона, няма право искам да те поздравя за това нещо. Така, нашето предаване, искам да поздравите някой любим човек, близък, роднина, приятел, съученици, както в телевизията. Всеки ще ме приятел да се чуя после, може да ще започна от тамата. Поздравявам целия пети клас, който съм малко и господин Симонов, цялото ми семейство и класно ми семейство. Добре. Аз искам да поздравя цялото ми семейство, защото благодарение на тях много се сбавих по футбола. Аз искам да поздравя цялото ми семейство, целия ми клас и всички добри хора. Аз искам да поздравя цялото ми семейство и целия наш клас. Аз искам да си поздравя моите най-добри приятели, моята учителка и моето семейство. Благодаря ти. Уважаеми зрители, от всички нас зависи детско и юношеския футбол да бъде подкрепен, за да върви в правилната посока. Учетата, момичетата и техните тренери трябва да усетват помощта, за да станат успехите на националните отбори все повече и да излизат все повече и повече реклама. Това означава по-добра, спокойна и конструктивна среда. Искам много да ви благодаря, че някакъв мои гости научих много интересни неща. Аз съм сигурен, че на нашия дете също ще бъде много интересно. Сега преди да приключим с нашия подарък, съм ви подготвил по една, по един малък подарък, че това в смисъл ми асистира, ако да ми помогне. Вземе с памета един златен метал. Независим, че не съм красив от него. Това ти е най-малкият златен метал. За всяко нещо, което се интересуваш, което ресурси, с каквото ли се хранеш, само злото не знаеш да получаваш. Ако момчето на вас изгръга, като Мишел Платини подари по един златен метал, ти ще кажа, тази машинин в Малага ми подари много дана, така че не мога да отпиша да бъде, нали? Заправите. Нали? А ти този две към дата ще беше на нашата. За тебе, което написи и си знам, че станалаш на тебе. Седна. Уважаеми зрители, изключително ми беше приятно, че на днешния ден бяхме заедно. Надявам се, че пак повтарям, много ми е харесало това време. На мен лично това беше много най-добри предавания, което сме правили. Надявам се, че другата среда от 18 часа ще бъдем заедно да наблюдаваме предаването Футболните деца на България. Довиждане и до следващия час. Thank you.